Без затруднение ще се извършва превозът на пътници до селата от община Враца, въпреки че до сега действащият превозвач се отказа да изпълнява услугата. От началото на 2018 година тролейбусен транспорт поема всички междуселищни линии. С цел удобство на жителите на общината ще бъдат запазени действащите до този момент маршрутни разписания. Цените на редовните абонаментни карти също няма да претърпят промени. Този вид документ ще се издава на ново гише, което ще се намира на територията на автогара Враца. По нова тарифа ще пътуват хората до селата Сгори, град Нефела, до квартал Бистрец и до Врачанските лузя с линия номер 13. Цената на превоз по тези маршрути ще е в размер на 1 лев, както и в града. Преференциалните карти за тези линии с номера 5, 7, 13 и 20 няма да бъдат издавани на автогарата, а на павилионите на тролейбусен транспорт и цената им ще е по-ниска от досегашната. От новия превозвач припомнят, че пенсионерите на възраст над 65 години с доходи по-ниски от две минимални пенсии, лицата в неравностойно положение, както и всички граждани над 75 годишна възраст, ще могат да пътуват с еднократно закупена годишна карта за преференциално пътуване. Цената на картата е в размер на 5 лева, като срещу нея пътниците ще бъдат таксувани на цена от 50 стотинки.